питателна енергия и да, тя да извира от ръцете ти и ръцете ти са чисти и по-мисли ти също. Иначе храната не става вкусна. Да, давам ви го като пример, че първопроходник Филип води след себе си и други хора, които по един или друг начин са отишли на това място. Видяли са, че то вече започва да бъде облагородявано, започва да носи тази положителна енергия, че има някакъв шанс да се спасим и че всъщност има друга алтернатива на това вкаменяване на ръката, което виждате отляво. Ако искате, обърнете се малко вляво да видите за какво става дума. Това е река Искър. Искър всъщност един много хубав пример за това на къде отиват нещата в цивилизационно отношение. Защото по него има наредена много индустрия, избирани от едни божествени места. Голямата си част на Искъра вече отдавна няма риба сигурно. За какво се опитах да ви покажа този бетонен бряг от другата страна? Да се върна пак на Permaculture Design. Едно от нещата, които трябва да ценим и което тази идеология, този начин на мислене и проектиране те учи, е, че трябва да ценим и да разбираме граничните състояния, граничните зони в природата. В случая реката, когато има естествена зона на контакт с склоновете от двете страни, там се случват много интересни неща, пълно е с живот и с различни водолюбиви растения и животни. В момента, в който тази река, в случая Искър, мине през Своге или някакъв друг град, опита на човека в този индустриален свят е да я подчини и да я вкара в някакво много тясно корито, което отнема възможността реката да си филтрира водата, да привлича и да храни живи същества. И сега, понеже минаваме през... Кое е това село? Лакатник. А, вече сме в Лакатник, окей. Това село се казва? Не.